Здравейте, аз съм Габи. Здравейте, аз съм Краси и не очаквах така да започнем. Добре дошли в моя канал. Днес ще си говорим за една детска книжка, която е трета от поредичката за приключенията на мотовете. И книжката се казва Спасяването на хълцащата принцеса. Автор на книжката отново е... Ради. А илюстрациите са дело на Мелина Елина Бундокова. Давай, разказвай за сюжета. След като свърши войната с технологите... И след като свърши войната с модовете... Тогава Мукс и Пагу се ожениха. И следователно, както разбираме от самата корица и заглавия, Мукс и Пагу се здобиват с детенце, което е малко и сладко... Не е като тебе. Ти ме ядосваш. А принцесата, която се казва... Магу. Не е дразнеща. Но малката принцеса започнала да хълца. Как така започнала да хълца? Ами, изведнъж е започнала да хълца. Да, нещо се случва и малкото Магу започва да хълца постоянно. Докато спи, докато яде, докато се усмихва на хората. И така хълцането продължило няколко дни и на 7-8 ден Пагу и нейния любим Мукс решили, че трябва да намерят лек на това. Но, както знаем, мотовете не използват лекарства, защото те си мислят, че всичко се лекува от само себе си и като хапнат малко повече малинки бровенки и такива сладки неща, ще оздравеят. Обаче, Мукс реши да тръгне на пътешествие да търси... Нещо скрито, нещо тайно. Преди да тръгне на пътешествие, Мук се среща с старейшината в Мотилия, който знаеш как се казваш. Спомняш ли си? Шту. Штука. Не Штука. Шту само се казва. Шту. Той се казва Шту, а жена му се казва Шу. Те са най-старите мотове. И... Штука се казва. И Шу казва на Мукс, че в големия град има една тайна книга, в която могат да намерят отговора на загадката защо малката принцеса не спира да хълца и как да я излекуват. От тук нататък спираме да ви разказваме каквото идея за самия сюжет, защото ще бъде спойлер. Ние не искаме да ви спойваме и само ще ви кажем, че в книжката имаше много екшън, много различни ситуации се случваха. И по-скоро книжката на мене ми беше като сборник с разкази за или от пътуването на Мукс. На тебе коя книжка ти хареса най-много от трите, които сме чели досега? Първата, втората или третата? Третата. На теб ти хареса най-много третата. И може би аз знам защо, като тук лепкаме едно спойлер, заради Гушкащото чудовище ли? Не само ми харесва Гушкащото чудовище, защото се ражда Магу. Магу. И така, чакайте да видим къде мога да намеря картинка на... Ето я малката принцеса, която е много хубава пухкава розовелка. Но, да, това е. Кратко ревю, много хубава книжка. Много благодарим на издателство Мармот, че ни изпратиха за ревю на Рита и Статива. И така, аз започвам да чета четвъртата, защото Габи и Майка и са я чели до някъде. И ще видим, като стигна до този момент, може да я викна и да я дочетем заедно. Ако ви е харесало видеото, давате палец нагоре. Ако не ви е харесало, палеца надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете. Да, много е трудно. Чао! Чао!